Вече седмици наред супермаркетите у нас предлагат великденски сладкарски изкушения. Сред най-разпространените са марципанените яйца и панетоните от Италия, което си един вид козунак. Несъмнено най-популярен сред малки и големи е обаче шоколадения заек. А запитвали ли сте се откъде идва той и каква е неговата история? На Запад традицията, възприета и у нас преди 30-тина години, повелява, че едно дългоухо животинче оцветява великденските яйца и в нощта срещу Възкресение ги скрива в градината, за да могат децата на другата сутрин да ги намерят. За първи път великденския заек се споменава в дисертацията на лекаря Йоханес Рихиер, който през 1682 година пише своя труд «De ovis paschalibus», т.е. за великденските яйца. Йоханес е син на френски протестантски пастор, емигрирал по религиозни причини от своята родина и заселил се във Франкфурт. Според научната разработка, написана на латински език, в някои части от тогавашна Германия има вярване, че именно заек снася яйцата и след това ги крие в тревата и храстите. Йоханес посочва, че това е легенда, която се разказва на деца и наивници. Още от средновековието в редица европейски държави съществува връзка между християнския празник Възкресение и яйцето като негов символ. Заекът също е такъв символ, както четем при свети Амвросий Медиолански, живял през 4 век. Има и още по-стара традиция, още от езически времена, когато германската богиня на пролета Остера е била изобразявана заедно със своето свещено животно. И то, разбира се, е едно зайче. Така че религиите се сменят, но символите остават. С течение на времето германските емигранти, преселили се в Северна Америка, разпространяват обичая и там. Но какво да кажем за шоколаденото превъплъщение на Зайо Байо? Както сами сте се убедили, в дните преди големия празник той дебне от всякъде. Реклами с златни или лилави зайчета, със или без звънчета около врата, ни заливат от телевизора и в интернет пространството. Само в Германия, неговата родина, всяка година се продават над 220 милиона екземпляра, за останалата част от света да не говорим. Експертите все още се чудят кога точно се заражда тази сладка традиция. Според някой тя е измислена някъде в средата на по-миналия век, когато знатни шоколатиери, доставящи своите продукти на кралски особи и други аристократи, започват да правят шоколадови зайци. В тези години те все още не са кухи, а плътни и тежат по няколко килограма. И всъщност не са предвидени за консумация, а за украса на великденската трапеза. Има даже една версия, която твърди, че първия шоколадов заек всъщност е трябвало да бъде с формата на агне, друг символ на Възкресението, но сладкарът бил малко непохватен, та му направил прекалено дълги ушенца. В началото на 20 век технологиите вече позволяват шоколадовите фигури да са кухи и то благодарение на пчеларите. Изобретателни шоколатиери взели центрофугата, с която се отделя меда от питата, и поставили по външните стени калъпи, които запълнили с слой от своята какаова маса. По принцип така се прави и днес. Серийното производство и опаковането в станьол или фолио започва обаче едва след Втората световна война. Първият златен заек на известната швейцарска фирма, която всяка година продава над 100 милиона екземпляра, се появява на пазара през 1952 година. Вътрешноведомствената легенда разказва, че това станало по желание на дъщеричката на шефа, която се била влюбила в зайче, подскачащо в задния двор на дома й. Детенцето толкова го харесвало, че таткото наредил на своите подчинени да ю овият шоколадовото подобие в златисто фолио, да му вържат червена панделка около врата и да му закачат златно звънче. Производството на кухите фигурки е скъпо и сложно. Изискват се специални машини и внимателно боравене с готовите зайчета. Ако някой се счупи при ваденето от калъпите или при опаковането, трябва да се претопи. Експертите обаче твърдят, че от зайците никога не се правят дядо мразовци. Това било зловреден слух, разпространяван от хора, които не обичат шоколад. Едно обаче е вярно. Шоколадовия заек е по-популярен от шоколадовия дядо Коледа.
57% от така наречените сезонни кухи фигурки, както неутрално ги наричат в сладкарската индустрия, са зайци. А една четвърт от оборота, генериран в седмиците преди Великден, идва именно от дългоухите животинчета. За миналата година сумата е впечатляваща – повече от 500 милиона евро. Статистиката показва и още нещо. През 2023-та всеки жител на Германия, родината на шоколадовия заек, е похарчил по 5 евро за великденски сладости.